Скъпи приятели на китайската култура! Искам да ви разкажа за една нова книга, която разгръща пред нас необятния хоризонт на китайските митове, легенди и предания за знаменити герои. Това е книгата "Предания от древен Китай" от авторите Вивиан Лин и Уан Пън. В нея са разказани 15 истории на китайски и български език. Изданието е двуезично и това го превръща освен в прекрасен пътеводител в китайския фолклор, така и в чудесно пособие за изучаване на китайски език. Освен това, илюстрациите на китайската художничка Ян Си допълват усещането за духа на тези истории. Книгата ще ви преведе през разказите за сътворението на света и на хората според китайския народ. Също така ще се докоснете до историите за създаването на коприната, на китайските иероглифи и за откриването на билките. Ще прочетете 2 от 4 големи любовни истории на Китай. Също така ще се срещнете с знаменития съдия Бао и неговата безкомпромисна справедливост. В последната история ще се срещнете с двама от осмината легендарни даоски безсмъртни и представата за преходността на светските радости и мъки. Надявам се, че тази книга ще стигне до всеки, който иска да научи повече за китайските традиционни разбирания, също така да прочете любопитни истории от другия край на света или да обогати познанията си по китайски език. Пожелавам ви приятно четене!